ќе се джока. А мајки помага ли? Мајка, това си чака, ето си те. И тоа отекато? Ето го мајка. Браво, при Георги Благов вече се прави вино. Господа, давајте и вие, защото скоро време ние ще почнем да пиеме. Така че наваксвайте и вие. Чао, чао и поздрави от село Полето при бай Георги.